В това видео ще говорим за една друга изключително сложна теория и на максимално ясен език, нарича се общата теория на относителността, която Алберт Айнщайн през 1915 година прави. Всъщност това е много лошо име. Няма никаква относителност в нея. Това е изключително сложна теория на гравитацията и нищо друго. Но Айнщайн в началото се е мислил, че това е най-доброто име. Сега знаем, че това не е най-доброто име. Всъщност мислете си, че това е комплексна теория на гравитацията. Комплексна си реч сложна теория за гравитацията, подобрение на Нютоновата теория за гравитацията. И всъщност, откъде започва тази теория? И сега ще се опитаме по най-прост език, без математики, да обясним основните моменти. Вижте откъде започва тази теория. Тази теория започва от едно наблюдение, което Айнщайн е имал, което е следното. Айнщайн е забелязал нещо много странно и то е, че когато се намирате в гравитация и когато се намирате в ускорително движещ се асансьор, виждаме едни и същи ефекти. И какво е интересното, какво точно означава? Гледайте сега. Представете си един асансьор. Някъде там в космоса, далече от планети, звезди и така нататък. И тук е един човек. Вие знаете, така ще го нарисувам, вие знаете, че в космоса имаме безтегловност и човекът така ще хвърчи. Вие сте виждали филмчета, космически кораби, там сателити, хората така летят във въздуха, защото няма гравитация. Но аз ще ни казва така, какво би станало, ако в този асансьор се движи с ускорение нагоре? На някъде, то няма нагоре-надолу, но на някъде се движи с ускорение, нагоре спрямо асансьора. Знаете ли какво ще се случи? Асансьора, долу подът, ще натиска краката и за човека ще му се струва, че все едно, че има гравитация. Тоест, от гледна точка на човека, пода непрекъснато го натиска и даже той като скочи нагоре, пода ще лети към него и все едно, че той се намира в асансьор в гравитационно поле. Например, ако вземете друг асансьор, втори асансьор, но той се намира върху планетата Земя. Това, което ще се случи, че гравитацията ще натиска човека надолу. Този път не е асансьора, който се движи нагоре, а Земята, планетата Земя, която натиска човека надолу. Но идеята е, че погледнато само вътре в асансьора човека не може да види разлика. Сега, много е важно асансьора да се движи нагоре със същото ускорение, каквото е земното ускорение. Но Алберт Айнщайн забеляза следното. Дали асансьора се движи нагоре в космоса или се намираш на планетата Земя, ако вътре асансьора е затворен, няма прозорчета, има кислород от някъде, човека вътре в асансьора не може да направи разлика между двете неща. И някой ще попита, каквото и. Ако сте Айнщайн, тук може да изкарате цялата теория на относителността и сега ще видите какво е интересното, но нека да отбележа още един ефект. Не зависи колко е тежък човек. И в двата случая, за тези от вас, които знаят малко теория на гравитация, ако тук стои едно 10 кг бебе или там дете и 100 кг човек, натиска, който той като ускорение е един същ. Така нареченото G, земно ускорение 9,8 метра за секунда на квадрат. Тоест ускорението, което телата получават, е едно и също, без значение колко тежат. И тук, забележете, същия ефект. Тоест, идеята е, че двата ефекта са еднакви, без значение каква е масата на човека. И Айнщайн започва от тук. Той казва така, еквивалентни са ефектите. Това се нарича, сега ще го напиша, принцип на еквивалентност. Кое е еквивалентно? Думата еквивалентно означава еднаквост. Кое е еднакво? Айнщайн казва, че ефектите в асансьор, който се движи с ускорение нагоре, и човек, който се намира в асансьора в гравитационното поле на планетата Земя, двата ефекта са еквивалентни или еднакви. И сега, това е супер тъпо нещо. Някой ще каже от какво следва. То гледайте какво следва. Ако сте Айнщайн, ще изкарате изумителни следствия. Вижте наберем какво казва той. Добре, какво би станал в този асансьор? Представете си, че взема едно фенерче и светна един лъч светлина. Ако асансьора беше неподвижен, лъча светлина с лазерче ще направи просто една черта.
Лошо го нарисувах, пронизах човек. Я да го нарисувам лазерчето тук така. Тоест, човека, нека да не го отрепваме. Ако взема лазер, че асансьора не се движи, той ще образува лъч светлина, което е една права линия. Какво би станало обаче, ако асансьора се движи нагоре? Айнщайн би казал нещо много просто. Ако асансьора се движи нагоре, тогава лъча светлина, докато премине от единия край до другия, асансьора ще се е надигнал и асансьора ще изглежда, че от гледна точка на човека вътре в асансьора лъча ще се изкриви. Не знам дали пак ще го повторя. А ако асансьора е неподвижен, лъчът е права линия. Обаче ако асансьора се движи нагоре, човека вътре ще му се струва, че всъщност лъча се изкривява. Той не се изкривява, асансьора се движи. И аз ще ни казва така, значи, ако двете неща са еднакви, би трябвало, дори в наличие на гравитация на Земята, ако взема светлинен лъч, той да се движи по изкривена линия. Самата гравитация трябва да изкриви лъча, така както ако асансьора се движи нагоре го изкривява, така и гравитацията трябва да го изкривява. Забележете нещо нетривиално. Първото нещо, което излиза е, че гравитацията изкривява светлинни лъчи. И някой ще пита и каквото и. Добре, чакайте да помислим нещо. Има един принцип, който казва така. Светлината се движи между две точки по най-късото разстояние. И вижте какво казва Айнщайн. Как така най-късото разстояние стана крива линия? Как е възможно, като сложа гравитация и планета Земя ето тук, изведнъж най-късото разстояние стана някаква крива линия? Как да си обясним това? И Айнщайн казва така. Гравитацията изкривява пространството. Нарушава се геометрията, която сме учили в училище, че най-късото разстояние вече не е права линия, е крива линия. Някой ще пита, как е възможно това? Представете си, просто е така. Представете си, че това е една пръчка, 1 метър, този тебешир, и просто гравитацията изкривява тебешира в различни посоки. Оказва се, например, че тук, ако взема и нарисувам права линия, моят тебешир, моята линия се удължава, или там, да речем хипотетично, е някакъв, налагам примерно, ако това е 1 метър, налагам 5 пръчки, това е 5 метра. Обаче, като се движа по кривата линия, пръчките са удължени и ще ми трябват по-малко пръчки. Така че разстоянието да е по-кратко. Тоест, гравитацията променя еталоните за дължина по такъв начин, че най-малко пръчки ви трябват по крива линия. Буквално, гравитацията изкривява пространството. Сега, естествено, имайте предвид, че за да опишем това с математика, Айнщайн се е трябвало да вземе една математика, която математиците са развили преди него, една сложна математика на изкривени пространства, където Питагоровата теорема не работи. Аз няма да ви занимавам, само ще ви напиша уравненията, известните уравнения на Айнщайн, които показват как се изкривява пространството. Няма да обяснявам тези уравнения. За по-големи подробности ще трябва да дойдем в школата и подробно да изучим това, но само ще кажа така. Вдясно е материята, а вляво изкривяването на пространството. И от това уравнение всъщност казва, наличието на материя вдясно води до изкривяване на пространството, така че най-късото разстояние между две точки да е крива линия. Убедих ли че ако сте Айнщайн, от най-обикновено наблюдение на някакъв асансьор, може да стигнете до някакви потресаващи следствия. Наистина Айнщайн е един от, може би, най-големите гении на всички времена, че нещо, което всички са виждали преди него, то успява да изкара изумителни следствия от това. Тоест, имайте предвид, че много хора преди Айнщайн са знаели, че ако асансьора се движи нагоре или се намирате в гравитация, ефектът е един и същ. Но единствено Айнщайн използва този принцип на еквивалентност, за да направи супер сложна теория на гравитацията. За повече подробности елате в школата, но само ще кажа, тези уравнения се използват вече за обяснение на Вселената, как се разширява, защото тя се изкривява самото пространство, като се разпъва. Обяснява се теория на черните дупки, гравитационни вълни и цял куп изумителни ефекти. Само ще кажа, че този ефект на изкривяване на светлината действително е наблюдаван от един физик Едингтън и в момента, в който той е наблюдаван, Айнщайн става суперзвезда. Така има предвид в популярния смисъл на думата, той става супер известен и популярен, защото нещо, което той е предвидил от този принцип на еквивалентност, всъщност е било наистина наблюдавано и след Айнщайн избухва във вестниците един ден неговата теория и на следващия ден той е супер популярен и известен човек. За повече подробности може да дойдете в школата. Обадете ни се или ни пишете на имейла.